И какво става, хора? Аз съм Ашак, вие сте с поредното видео в моя канал. Днес сме с вторият епизод от кариерата ни с Левски София. В днешното видео ще изиграеме първият си матч от груповата фаза на Лигата на конференциите. В група сме с Хайдук Сплит, Астън Вила и с унгарският Ференцварош. Смятам да играем може би по 5 матча на видео, т.е. в днешното видео ще играеме първи матч, гостуване на ЦСКА 1948, домакинство на Спартак Варна, гостуване на Черно море, след което имаме гостуване на Локо София и завършваме епизода с гостуване на Хайдук Сплит в Лигата на конференциите. Така че тук сме си набелязали някои футболисти, които може би ще си купиме. В момента разполагаме с 2 милиона. И като цяло ми се струва, че можем да си позволим поне един от тези футболисти. Кирил Деспоров, може би не 75 долара, множко ми струва. Филип Кръстев, не съм много сигурен. Георги Русев ще бъде определено доста интересен футболист за нашия отбор. За хората, които знаят, той мисля, че е юноша на Левски. Бърнар Теквете, може би най-добрият футболист на Лудогорец, Доминик Янков. И ми се струва, че най-много ми се иска да пробваме да вземе Ивайло Чочев. Ивайло Чочев, нека да пробваме да вземе Ивайло Чочев. Пише, че струва 1 200 000. Определено имаме нужда от адекватен футболист в халфовата линия, така че дадем нали ще стане работата. Ех, мале, много искат. Нека да видим. Ей, това ще махнем и приемаме. Добре, плащаме 1 600 000 за Ивайло Чочев, хора. Ивайло Чочев ще навлезе в нашия клуб. Наистина трябва ни много силен състав за Лигата на конференциите. В мачовете с Астън Вила определено ще е тежко, така че колко години контракт? 3 години поне искаме да вземем Ивайло Чочев, страхотно. Мисля, че поне 70 оверал ще може да стане. Даже аз ми знам, че не е 70 оверал поне Ивайло Чочев. Мале, нямаме парите да му плащаме заплатата, хора, и ние ще фалираме. Хора, ние ще фалираме, разбирате ли за какво не стана въпрос? Мале, той може да не приеме. Добре, прие! Прие, майко миличка, хора, на 0 лева сме. Буквално сме на 0. Кръгла 0. Нямаме абсолютно нищо. Нямаме никакви пари в сметката си. Еми, докарахме го догоре до реалния свят. Финансовата ситуация. Опа, трансфер. Димитров, кой е това? Здравко Димитров. Добре, айде, пускаме го Здравко Димитров, ако мога да се продаде. Аз го бях пускал в миналия епизод, не го ли продавахме Здравко Димитров? Не си спомням. Явно не сме го продали. Може би просто са пропаднала е сделката. Лудогорец е на първо място с една точка пред нас и вече имаме някакви свежи пари в касата ни. Здравко Димитров се е продал, така че доста видим тук някакви юноши имаме, май не знам. Юношката школа също трябва да развиваме, да, то ние бая парички май скъпихме за нея. И да, окей, вече имаме 740 000 в сметката си, имаме някакви пари, може би ще привлечем още някой до края на трансферния прозорец. Ще бъде определено доста интересно. И сега мач с ЦСКА 1948, Ботев Пловдив на първо място. Ботев Пловдив наистина прекрасно представяне до тук, който Лудогорец и Ботев Пловдив, би казал, че ние се представяме доста добре. И Черно море виждаме и те се представят добре. Много спорно. ЦСКА, къде са ЦСКА, бе, човек? ЦСКА са 9-ти. Не започват много силно сезона ЦСКА, но на нас ни предстои мач с ЦСКА 1948 и ми се струва, че ще сложим Ивайло Чочев в нашия състав. Доста добре наистина вече. Имаме си солидна резерва с камека и може би Фоулер трябва да почваме да го ползваме като титуляр наистина. Рикардиньо до тук не се представя добре, но ще му дадем още шанса на Рикардиньо да видим какво ще направи. И да видим сега първи матч за епизода с ЦСКА 1948. Може би, аре, няма да слагаме Чочев титуляр, ще го пуснем второто полувреме. Не мисля, че е напълно готова да играе за нашия състав Ивайло Чочев, така че ще го пуснем като резерва. Виждаме техният състав. На Русев може би ще се пробваме да привлечем, ще видим дали имаме парите да си го позволиме. Аре, бате, мач ЦСКА 1948! Марин Петков се представя доста добре в последно време. И на стадиона в Бистрица, Левски София се изправя срещу ЦСКА 1948. Много интересен мач на стадиона в Бистрица предстои. Топузов, Марио Топузов, шанс сега за състава на ЦСКА 1948, шанс! Шанс, възможност тук, опасно! В първите минути удар! Това е пропуск! Голям шанс тук за ЦСКА 1948. Тук много опасно вече, това наистина много опасно. Топката сега е задава Адриан Краев сега на хуба. Краев подара, Краев! Спасява рея Даниел Наумов. Даниел Наумов може би топ 3 български вратар в момента, така че ще ни бъде трудно. Това ме подсеща, че има националния отбор на България.
Да ни предложат оферта и да ги ръководиме! Марин Петков, 1-0 за Левски! Левски открива резултата в 13-та минута! 1-0 за сините и гостуващия сектор се взривява. Марин Петков отново е герой за сините! Страхотно наистина се представя Марин Петков в последните матчове. Не съм сигурен дали не вкара хетрик. Може би Штопирин да вкара хетрик, не знам. Но Марин Петков наистина се представя много, много силно. Така че, много добре, бате, много добре. Хосе Кордоба солиден, браво на Хосе. О, грешка тук на Пламен Андреев. Възможно за ЦСКА, това е огромен шанс, спасяване на Пламен Андреев. О, това беше опасно наистина, ЦСКА има своите шансове. Митков, Асен Митков, удар Асен Митков, спасяване! Може би на мястото на Асен Митков ще използваме Ивайло Чочев. Ще видим наистина, ще видим. Но пък и Асен Митков се представя солидно, страхотно нарвеж това и още по-страхотно спасяване тук на Даниел Наумов. Уникален е наистина Даниел Наумов. Лично мен много ме кефи като вратар Даниел Наумов. Центриране тук сега шанс Марин Петков. Ще има ли изстрел? Шанс за Левски! Роналдо сега, Роналдо. Удар на Роналдо. Това беше удар, само да ви кажа. Пас там! Шанс за Левски! Възможност! Какъв пропуск! Огромен пропуск за Левски, това трябваше да е 0-2. Марин Петков, страхотен гол на Петков. Аз не спасяемо. Шанс сега Марин Петков, Марин Петков! Удар на Марин Петков, града! Шанс за Левски! Пропуск! Марин Петков наистина с много силно представяне. Определено най-добре представящия се футболист в отбора на сините до тук. Даже бих казал, че може би се представя по-добре от Уелтън. Рикардиньо обаче. А, печели фал, добре. Ще има шанс за Левски, нека им кой ще изпълнява. Нека има ли Роналдо тук може да реализира, интересно наистина. Роналдо! Какъв пропуск! Неочакван изстрел на Роналдо. Помислих си, че влезе, страхотен удар на Роналдо. Майко миличка, къде отиваше топката само? Каква намеса на Даниел Наумов? Феноменален Даниел Наумов! Вау, какво спасяване наистина! Даниел Наумов вече можеше да е 3-0 резултата поне. Ако не беше уникалният Даниел Наумов. Направо да го купуваме, викам. Не, Пламен Андреев си е нашия вратар, няма как Пацо Тигра да бъде заменен. Колкото и зле да се представя, ще му дадем шанс да се развие. Възможно тук за червените! Това е гол! 1-1! 1-1, изключително лев гол бих казал. Русев, бате, защо не го купих него бе, човече? Да бях купил Русев! И са ни вкарва наказвани Русев. 1-1 е резултата. Единствено и само потвърждава Георги Русев, че наистина е страхотен футболист и определено си я служава да го купим. Какъв шут само на Русев, не спасяемо. Абсолютно не спасяваме, наистина ми струва, че е време за смени. Мисля, че Рикардиньо наистина се представя много зле. И Фолер ще влезе в игра. Мисля, че е време за дебюти на Краев. Айде Краев ще изкараме да го запазим за следващия матч. Важен футболист за нас. Митков играе добре, така че го оставим. Фолер и Чочев влизат в игра. Нека да видим дебют на Ивайло Чочев срещу бившият му отбор. Ще се изправи, така че доста интересно. И Рикардиньо, между другото, наистина много хора ми казахте в коментари, даже да го махна Рикардиньо. Или си цъкаме този печалата Фолер. И най-рото ни това ще се случи, защото наистина Рикардиньо, аз съм сигурен да изобщо има гол човека. Или някаква асистенция, нещо абал, не знам. Много зле се представя до тук Рикардиньо. Уелтън нещо много го няма в този матч, но не го и търсиме. Така че трябва май по-очко да го търсиме, Уелтън! Уелтън! Какъв пропуск на Уелтън! Уелтън с огромен пропуск! Най-големият пропуск на Уелтън! Или пък спасяване това не, пропуск е, не виждам да я спасява. Пропуск си е Алция. Най-големият пропуск на Уелтън от началото на сезона ми се струва. И то в супер важен момент, наистина нямаме право да губиме точки, хора. Видяхме класирането в началото. Всички отбори са с супер много точки. И ако искаме да се случват някакви работи, трябва да печелиме! Какъв шанс! Левски трябва да бърза обаче. Равенството наистина ни устройва. Левски трябва да скача всеки матч за победа. Топката сега за Уелтън. Фолер! Фолер е сам, ще удара Фолер! Какво ще направи Фолер? Фолер! Стреля Фолер!
спасяване на Даниел Наумов! Огромен пропуск и на Фолер! Но спасяването на Даниел Наумов беше наистина от изключително огромна висота! Вау, каква класа само от Даниел Наумов! Къде е Петрис, бе, човече? Петрис, погледни каква дупка оставяш, бе, братле! Петрис остави огромна дупка в защитата ни! Не успява тук да се намеси Петрис и това е 2 на 1 за ЦСКА! ЦСКА побежда с 2 на 1! Спомняме си, че в началото на сезона Патрик Габриел Галчев беше много тъжно наистина продаден, без ние да го продаваме. Някаква релиз клауза имаше и го купиха. И останахме без Галчев и сме длъжни сега да ползваме Петрис, който сега тук наистина мисля, че ни коства този гол заради него. Много слабо представяне на Жереми Петрис в защита. 2 на 1 за ЦСКА, обрата е пълен. Шанс за Левски, Фоулер! Фоулер, стопката, Фоулер! Патрик Фоулер, шанс! Дължен е Фоулер! Фоулер! Какво спасяване на Даниел Наумов! Какво спасяване само! Невероятна намеса на Даниел Наумов, какво се случва? Каква намеса Патрик Фоулер пропуска наистина? Прекалено големи пропуски на Левски! Прекалено големи пропуски! Не можем такива пропуски да си позволяваме. Уелтън е с топката. Уелтън! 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 Удар на Уелтън на меса! Фоулер! Спасяване! Жереми Петрис отново прави глупости. Това ще може би 3 на 1. Не. Спасяване. Ще има ли шанс за Левски да направи една последна контратака? Не, не. Те ще си разиграват на късо мишкарски. Или пък ще има шанс за една контра. Уелтън! Уелтън е с топката. Уелтън! Тръгва Уелтън по крилото. Уелтън! Трябва сега да даде този шанс! Уелтън тича! Уелтън! Моля те, съдията, съдията! Това е всичко! Емил Левски загуби от двете ЦСКА-та. Две загуби за Левски през този сезон и двете са от ЦСКА-тата. Много тъжно, наистина. Определено не е най-доброто начало на сезона за Левски. Загуба и от ЦСКА 1948. Левски пропусна наистина прекалено големи шансове. 4 на 12 удара. Прав е тук Андриан Краев. Прав е тук Андриан Краев. Може би беше грешка да пускам Ивайло Чочев на място на Краев. Сърди се Андриан Краев нормално. И Левски на четвърта позиция след този матч. Черноморе, Ботев и Лудогорец пред нас след 5 изиграни матча. Вече разликата е 4 точки между Левски и първия в класирането. Ах, много лоши хора. Наистина не мога да си позволяваме. Пламен Андреев... Не, никакъв шанс да дадем Пламен Андреев. Ние нямаме вратар човек иначе по този начин. Не знам какво ви кажа хора, доста въпросително наистина вече това представяне. И ни предстои матч с Спартак Варна, матч, който сме задължени да спечелим наистина. Мисля си, че най-сетне е време Фолер да започне като титуляр. Нека да им какво ще се случи, Спартак са предпоследни, така че можем да експериментираме. Мисля си, че наистина трябва да пробваме Патрик Фолер като титуляр. Време е за домакинство на Спартак Варна. Стадионът пълен, както винаги, до дупка. Левски София срещу Спартак Варна. Матч, който сините задължително трябва да спечелят. Наистина той са, ако искаме да се бориме за такива отбори, като Спартак Варна, естествено, без да ги подценяваме по никакъв начин Спартак Варна, наистина трябва да печелиме такива матчове. Единствено и само ми струва, че срещу ЦСКА и Лудогорец може да си позволяваме да не печелим и да завършваме на равно приемно, пак ще е приемливо. Но не знам, човек, трябва да се стягат сините, трябва да се стягат. Шанс Спартак Варна! Възможност! Пропуск тук за Спартак Варна. Добре, какво ме интересува, човек? Какво ме интересува, че Исак е отишъл в Арсенал? Какво мога да направя по въпрос аз? Разбирам нещо да е отишъл в Лудогорец, в българското първенство. Ма той е отишъл в Арсенал, какво общо има Левски с Арсенал? Патрик Фолер, Левски трябва най-сетне да направи атака. Нищо и половина до тук от сините. Фолер сега е топката. Удар на Фолер. Спасяване тук на защитника. Шанс сега Фолер отново. Обръща се Фолер. Стреля Фолер над вратата. Нищо и половина от Левски до тук. Левски трябва да се събуди. Задължително трябва да бъде спечелен този матч. Дори с 1 на 0 да е, дори да е супер измъчен, трябва Левски да спечели, просто няма как. Трябва да се подава повече топката към Уелтън, защото се вижда, че когато Уелтън не владее, няма ги шансовете, Уелтън! Какво спасяване! Каква намеса от вратаря на Спартак Варна! Изключително намеса наистина! Страхотен изстрел и удивително спасяване наистина! Удивително спасяване, какво случва с тези вратари срещу Левски?
Шанс Спартак Варна и това беше удар, ми се струва. Колко нелеп гол, само не е истина. 1-0 Спартак Варна. Какво се случва с Левски, не знам. Спартак Варна побежда на Герена и се зривява гостуващия сектор. Това беше удар тук, ето това, а не пас. Кристиян Димитров тук изпусна защитника, нападателя на Спартак и това е 1-0. Не знам какво се случва с Левски, наистина. Не знам какво се случва. Левски допуска гол от Спартак Варна. А лошото е, че не показва и нищо в предни позиции. 0-1. Топката е за Фолер. Фолер подава към Уелтън. Страхотен пас към Уелтън. Уелтън! Подаване! Шанс за Левски! Това е огромен пропуск. Просто положението почти ги няма. Фолер стреля! Ах, хора, положенията липсват. Липсват положенията за сините, наистина. Това беше първият шанс за Левски през второто полувреме. Трябва Левски наистина да прави много, много повече положения. Шанс за Левски. Пасте я там! Шанс! И това гол! Левски успява да изравни! Един на 60-та минута сините успява да вкарат! Това е гол на... Кой е това? Вендерсън Цунами ли е това? Мисля си, че май да. Или Асен Митков, не мога да разбера. Това е гол за Левски. Страхотно подаване тук и това е 1-1. Сините успяват да изравнят резултата. Най-сетне нещо от сините. Най-сетне нещичко. И може би сините ще може да потърсят победата в този матч. О, какъв късмет само. И пропуск за Спартак Варна. Спасяване на Пламен Андреев. Левски не може да достигне до положения. Краев. Еми, сърдеше се Краев в предния матч, че го извадихме, ама той нищо не прави в този матч. Нито се открива да му подаваме топката да помага за градението на атаките, нито нищо. Поне не ми е направил никакви впечатления Краев в този матч. Митков вкара гол пък, така че определено Митков заслужава да остане в игра. Паска Уелтън! Фолер! Фолер Уелтън! Уелтън! Подаване към Фолер! Защо трябваше да стреля? Защо доспа? Пада там! Не! Трябваше да стреляме! Защо не стреляхме? Фолер сега! Открий се, Фолерчо! Шанс за Фолер! Фолер! Пас! Удар за Левски! Шанс там! Аре бе, бате бе! Левски не може да вкара! Това беше огромен пропуск! Ах, мале! След гол това ни беше най-добрия шанс. Нищо и половина от Левски в този матч. Нищо и половина от сините. Спартак Варна играе много по-добре. И то като гост на Герена, това е много плашещо. Огромен пропуск за Спартак Варна. Левски обаче трябва да търси победата. Няма значение, че сините не се справят днес. Те трябва да потърсят победата. И Ивайло Чочев с топката. Чочев, подаване сега там. Уелтън! Уелтън! Аре бе, бате, не се открива никой. Фолер сега откри се, моля те, Фолерчо! Шанс там, подаване! Възможност за Левски! Марин Петков! Гол! Левски печели мача! 89-та минута! Марин Петков е големия герой за Левски! Марин Петков реализира! 2-1 за сините! Левски успя да намери начин да спечели с босъка! Какъв матч само! Страхотен матч наистина! Да, окей, не е страхотен матч от страна на играта на Левски, но... Но от към победата е страхотен матч. Левски успява да намери начин да спечели срещу предпоследния отбор в класирането, който от 5 матча има една победа. Но това няма значение. На края на сезона трите точки са това, което има значение. Марин Петков отново е герой за сините. Марин Петков нямаше го много през този матч. Освен ако не направи асистенцията за Митков, не съм сигурен кой направи асистенцията. Но Левски успя да намери начин. Сините успяха да се съвземат в края и да направят атаката, с която да поведат в матча и да го спечелят. Пас за Уелтън, топката е за Марин Петков. Марин Петков пада там, това е картон. Левски ще спечели този матч. И това трябва Левски от този матч. 2-1 за Левски. Левски успя да намери начин да спечели в последните минути на матча. Ето че и сините фенове са доволни. 2-1. 3 точки за сините срещу Спартак Варна. Много тежък матч наистина. Ах, ще им трябва време на сините. Ще им трябва време. Лошото е, че времето ни не е много, тъй като ни предстои матч срещу Хайдук Сплит в Лигата на конференциите.
Дали Левски може изобщо да излезе от тази група е много интересно. Този матч обаче ми се струва, че Ери Кардино ще започне титуляр, тъй като Фолер и той нищо много-много не направи в предния матч. Така че да видим, може би един от последните шансове на Рикардино и той да направи нещо. Тъй като Фолер сигурно поне играе една идея по-добре от Рикардино. По-добре владее топката. Ако вкарам, ще бием Астън Вила. И улично се случва. Време е за матч на стадион Тича във Варна. Левски се изправя срещу състава на Черно море. Много, много тежък матч за Левски. Черно море са пети в класирането. Мисля, че имаме точно толкова точки, колкото имат и Черно море, така че дано Левски да успее да спечели матча. Важен матч наистина на сините. Така на Черно море, Варна! И на нова! Четвърта минута Черно море вкарва! Стадион Тича се заривява! Черно море открива резултата в тази четвърта минута на матча. Много, много лошо начало. Левски допуска гол. Ужасно наистина за сините започва този матч. Много лошо наистина. Не знам какво случва с Левски в последните матчове, но сините определено трябва да се стегнат наистина, защото не са на добре нещата. Уилтън е топката! Уилтън! Уилтън подаване! Гол! Левски успя да вкара! Един на един сините се връщат в матча! Асен Митков изтрува отново е героя за Левски! Точно така! Не! Кой е това? Кой е това, брат? не са им от най-реалистичните лицата на футболистите, а Левски. Може и пък Ариан Краев да е това. Нямам никой е тук. Какъв беше тук голбе, човече? А, Рикардино ли е това, бе? Майко мила, той се спъна на равното човека. И вкара с гърди, даже не знам и с ръка ли дали не вкара. Какъв гол само на Рикардино? Еми вкара, браво! Браво на Рикардино, дадохме му шанс, възползва се. Вкарва го в крайна сметка. Въпреки, че се спъна на празна врата и късмета единствено и само го покри. Да вкара гол и на Илески изравнява. Майко миличка. Защо няма адекватен централен нападател, бе, да му се не знае, бе. С нищо вкарахме. Роналдо! Роналдо се обръща, Роналдо! Подаване! Шанс, Петков! Добре, и за Левски! Левски успява да обърне! Само 10 минути трябваха на сините, за да успеят да обърнат матча! Марин Петков успява да смълчи Тича! 2 на 1 за сините! Страхотна атака, страхотна асистенция на Роналдо! 2 на 1 за Левски! Моментално изравняват и обръщат резултата сините! Прекрасна атака, 2 на 1 за Левски! О, страхотна атака на Черно море. Феноменална атака на Черно море. 2 удара и 2 гола. Пламен Андреев не е на най-високо ниво със сигурност. Ако имахме вратарите, които имаме срещу нас, като Даниел Наумов, като вратаря на ЦСКА, на другото ЦСКА, струва ми се, че може би нямаше да имаме и загуба от началото на сезона, но 2 удара, 2 гола. Левски допуска изравняване от Черно море. 2 на 2. Какъв матч само? Много гол е много нещо. Минута е само 27-ма и остата вече е 2 на 2. 4 гола за 27 минути. Уилтън тук! Уилтън! Уилтън сега с топката! Уилтън на хуба! Уилтън! Обръща Уилтън! Стреля Уилтън! Спасява на Роналдо! Роналдо! 3 на 2 за Левски! 3 на 2 за Левски! Роналдо бележи! Минутата е 38-ма! Левски побежда за трети път в матча! За втори път също, тъй като Черно море поведоха. Първи. 3 на 2 за Левски. Страхотен изстрелата, страхотно спасяване. И Роналдо успява да добави тук. От малък гъл Роналдо, страхотно чу. Това мисля, че обаче е първия гол на Роналдо. Не съм сигурен ли това не е първия гол на Роналдо. 3 на 2 за Левски, какъв матч само. Как, колко ще свърши това матч, брат? То първото по време не е свършил, вече е 2 на 3. Левски трябва да вкара едно четвърто попадение, с което да успокои нещата, защото наистина те не са никак добре. Краев. Уилтън. Шанс за Левски. Пас за Уилтън. Уилтън сега по крилото. Уилтън. Ще достигне до топката Уилтън. Да, феноменален Уилтън. Шанс за Левски. Уилтън. Прекрасен Уилтън. Уилтън. Подаване. Рикардино. 4-2 за Левски. Рикардино за втори гол. Дали най-сетне Рикардино не се събуди. 4-2. Сините вкарват много, много важен гол. Сините вкарват супер, супер важен гол. И за едно полувреме вкарват 4 гола. Може би най-силното полувреме на Левски от началото на сезона. 4 на 2 Рикардино вкарва.
И матча става много много сложен за черно море. Какъв гол само Лейкър Диньо. Феноменален Уелтън за пореден път. Уелтън наистина много силно представяне в този матч на Уелтън. 4-2 за Левски. Чао за черно море. Страни. Пропуск за моряците. Нека да има от тук колко близко... А, не, не. Много далече. Стори мисля, че много по-близко мина топката, но много, много по-далече, отколкото си мислех. Страхотен пас към Уелтън. Уелтън успява да владее. Прекрасен пас беше това към Уелтън. Сега шанс за сините. Уелтън нахува. Уелтън. Уелтън сега. Какво ще изобрати Уелтън? Удар на Уелтън! Над вратата! Грешка тук. Глупава грешка наистина. Петрис отново изпуска тук. Всичко изпуска. Не знам вече какво не изпусна. Бате, то Петрис човече. Ще изпусне на някой матч да дойде накрая. Де да знам и аз, бате. Ах, Галчев ми е малко тъпо, че наистина, че така се тръгна от Левски. Може да го сложим него да му дадем шанс. 3-4 Спартак. А, Спартак Варна, ще да кажа. Това си го и казах, но Черно море се връща в матча. Тук много глупав гол. И за пореден път Пламен Андреев се намесва много зле. По-скоро изобщо не се намесва. Вау, вау! Много слабо представяне на Пламен Андреев в този матч. Но казах, че ще му дадем шанс. Трябва да му дадем шанс. Ясно, че ще греши Пламен Андреев. Наистина трябва да му дадем шанс да се развие, защото той е бъдещето на Левски. Заедно с Митков, с Краев и всички българчета като цяло, които са там. И трябва да им се дава шанс наистина. Шанс сега обаче за Черно море. Маля, ако Левски не спечели, този матч ще бъде огромна издънка наистина да победеш с 4-2. И да не спечелиш си наистина зле. Петков сега. Марин Петков. Интересно се няма гол Марин Петков в този матч. Рикардино се обръща. Рикардино подава към Митков. А след Митков. Митков! 3-5 за Левски! Какъв матч само? 3-5 Митков отново бележи. Асен Митков и това е пети гол за Левски. Какъв матч само? Левски имаше големи проблеми да реализира попадения в предните два матча, но в този матч сините тотално унищожават защитата на Черно море Варна. Страхотно подаване тук към Асен Митков и безгрешен Митков. Ще пуснем и Вайло Чочев отново да се разтъпче. Не мисля, че е готов за титулярния състав Вайло Чочев. Митков наистина играе много солидно, така че определено ще трябва още да се потруди Чочев, за да нахуя в популярния състав. И за момент ще продължаваме просто от резервна скамейка да го пускаме. Важно наистина да имаше решина в състава, ако някой се контузи. Естествено следващия ни матч срещу Локо София и след Локо София матч за лигата на конференците. Брат, какво става, бе? И след това в този матч за Локо София, с Локо София може би ще използваме малко по-резервен състав. Тъй като искаме да запазим титулярите си за матча с Хайдук Сплит. Митков! Над вратата! Мале, мале, какъв матч само за Левски в предни позиции. Може това да е шести гол за Левски в матча. Но късмет тук не беше на страната на сините. И това трябва да се от този матч. Цунами праща топката напред. Това трябва да е края на този матч. 3-5 за Левски. Втора поредна победа за сините. Мощни усвиквания от стадиона в Варна, но Левски заслужи да спечели този матч, но притеснителното е, че допуснахме 3 гола в този матч, но пък 5 гола отбелязахме, което е достатъчно за 3 точки. Левски успява да спечели срещу Черно море. Ей така ще може ли, моля ви се. Yes! Добре, добре, добре. Съгласни са да сега дали имаме парите да плащаме обаче на Георги Русев. Той ни вкара гол, само да ви припомня. В матч срещу ЦСКА 1948. Да, окей, имаме парите да му плащаме. Да, имам тук някаква роля. Окей, съгласен е. Страхотно, чудесно. 5 години, ако да приеме. Приема страхотно. Георги Русев мисля си, че ще се завърне в Левски. Тук малко така не ни стигат паричките, обаче. Ето така, дали ще се съгласи Георги Русев? Не! Добре, съгласи се! Георги Русев се завърща в Левски. Добре, и пак сме на нулата. Пак сме на нулата. Пак сме пред фалит. Важното да са живи и здрави и сме на 4 точки от отговорите. Добре, държиме си дистанцията. Много добре, да видим сега тук някой ще бъде ли продаден нещичко. Някой? Не. Не. Това беше от трансферния прозорец. Чак вече зимата ще мислим за трансфери. То нямаме пари да мислим за трансфери, така че
Мисли, че е окей. Нека сега да направим състава за матч с Локо София. Трябва да играем с по-резервен състав така. На атаката ще бъде Фолер. Фолер със сигурност няма да играе срещу Хайдук Сплит като титуляр. Рикардиньо е във форма, така че Чочев ще играе със сигурност. Сега е шанса да дадем на Чочев да играе. Илиан Стефанов ще играе като атакуващ халф. Нейтан Олдър ще го използваме на място на Адриан Краев. В защита ще запазим Хосе Кордоба и ще използваме Келиан Вандеркап. И Георги Русев ми стои, че ще направи дебют на мястото на Уелтън. Не ми иска да рискуваме Уелтън преди такъв важен матч. Роналдо ще играе като ляво крило, така че кой друг? Мисля, че това ще е състава ни. Така че нека да видим какво ще се случи с резервния състав. Дебют на Георги Русев и Ивайло Чочев. Те бяха в един отбор заедно, така че интересно наистина да видим как ще се справят сега в Левски заедно. На стадиона в Надежда Левски се изправя срещу Локо София. Много, много интересен матч на стадион Локомотив. Да видим какво ще се случи. Задължително победа, естествено, преследва Левски. Няма как просто, бате. Няма как. Нейтан Олдър, между другото, прави първи матч за Левски. Доста интересно, истина. Трябва да даваме шанса на всички. Това не мога да използваме нищи играчи. И накрая, април Нейтан Олдър да го продадем, защото нищо не правим. Той като не го пускаме, какво да прави човека? Пас я там, Фолер! Паса Стефанов! 1-0 за Левски! Сините откриват резултата в 5-та минута! Ай, как се метна там на колене, тук на тази настилка Уресмане, остана без колене сигурно Стефанов, но успява да реализира Стефанов, 1-0 за Левски! Прекрасно подаване тук на Фолер, ми се струва, прекрасно подаване на Фолер, не спасяемо! В гледата отиде топката и това е 1-0 Левски, открива резултат срещу Локо София. Много важно беше сините наистина да започнат силно и да вкарат един бърз гол, за да не стане като в матч с Спартак Варна. Стефанов с струва мисли кой гол е това? Втори, да. Втори гол на Стефанов. Келиан Вандеркап греши. Какъв гол отново само да пуска Пламен Андреев. Ах, неприятна наистина. Неприятна наистина. А, явно ще му трябва време на Пламен Андреев. Наистина, тук отново изключително нелеп гол допускаме към Келиан Вандеркап, изпуснал тук. Не, може би всъщност Кристиян Димитров. Какъв гол само, човече? Много несериозно, бате. Какви спасявания правят вратарите, с които играеме? И какви голове допускаме само? Наистина много лошо. Срещу Астън Вила и групата фаза като цяло ми ставаше големи проблеми. Много Локо София изравняване. Приятно наистина. Левски трябва да влезе със самочувствие преди матча с Хайдук Сплит, който е и гостуване, така че в матч срещу Хайдук не знам наистина кой е по-добър от Хайдук и Ференцварош. Като цяло бих казал, че долу-горе на едно ниво са. Но като моментна форма наистина не знаем кой е по-добър. Фолер! Фолер! Гол! 2-1 за Левски! Фолер успя да реализира! Добре, добре! Разиграха се Рикардино и Фолер. Доста добре наистина е това. Трябва да имаме адекватен централен нападател, който да ги реализира тези попадения. Наистина имаме нужда. Уелтън и Роналдо са добри по крилата със своите подавания, така че трябва да имаме един добър до централен нападател. Страхотен гол тук. Страхотно успя да прати топката в мрежата. 2-1 Левски побежда. Но тръгна да кажам, че... О, рикошет имаше тук неприятен. Може и пък нямаше да има гол, ако не беше рикошета, но... Патрик Фолер бележи и Левски успява да поведе в резултата, но тръгна да кажам, че не знаеме кой ще е по-добър, Ференцварош или Хайдук. И като цяло ми се струва, че просто не трябва да губим в гостуването си срещу Хайдук, но пак се разсеяваме с матч. Нека ли спечелим първо този матч и тогава да мислим на следващия. Страхотен пас на Патрик Фолер към Роналдо! Роналдо е длъжен да направи резултата 3-1 и го прави! Левски повежда с 3-1! Прекрасен пас на Патрик Фолер към Роналдо! И това е 1-3 за Левски! Още едно изключително силно по време за Левски! Уникално наистина! Уникално! Така трябва да играе Левски всеки матч! Да, естествено, Локо София са последни в класирането, но все пак така трябва да играе Левски всеки един матч, ако иска да се бори за титул в края на сезона. Така че Левски успява да вкара, браво! Какъв пас само тук, Петрис отново изпуска човек, който трябваше да покрива Локо София, пропуска огромен шанс. Шанс за Локо София, центриране. Ао, лошо избиване пак май на Петрис. И Левски оцелява. Корнер за Локо София.
Ла, тук кой спаси удара? Вандер Капи. Да, Вандер Капс, безценна намеса. Георги Русев, между другото, ла, аз забравих, че играе. Георги Русев, но нарушението тук е извършено срещу него. А, не, той е извършено. Георги Русев, наистина признавам си, забравих, че играе. Така че това означава, че нищо не сме видяли до тук от него. Щом дори не съм разбрал, че играе. Верно, верно, че го купихме и че го сложихме да играе. Но просто топката явно не е достигнала до него. Така просто се е развил матча. Шанс за... Ей, спасяване! Спасяване на Павел Андреев, най-сетне! Браво на Пацо Тигъра, важно спасяване тук. Страхотно спасяване. Центриране, топката трябва да бъде изчистена. Там няма, спокойно Герат Левски. Спокойно валяха тук със самочувствие. Вярващи са на способности си. Топката сега за Роналдо. Роналдо подава към Патрик Фолер. Патрик Фолер тук. Патрик Фолер, страхотен Фолер наистина. Браво наистина на Фолер и Кардиньо, че така се съживиха след лошото си представяне. Чочев с първи гол. Ивайло Чочев карва топката. И това е 1-4 за Левски. Много силни играят сините последните два мача. Тук Фолер с асистенция. И Чочев карва. Гол за Левски! И ще пуснем Андриан Краев сега. Прекрасен момент наистина да извадим Ивайло Чочев и да му запазим силите за следващия матч и да пуснем и Краев, който да се разтъпче мъничко за матч с Хайдук Сплит. Фолер. Шанс сега там подаване към Нейтан Олдър. Нейтан Олдър! Нейтан Олдър! И той бележи първия си гол! Нейтан Олдър! И него малко го позабравихме, че играе, но успява да вкара гол 1-5 за Левски. И това е край на матча. Левски печели с 1-5. Кризата в Локо София продължава. Запазват последната си позиция столичните железничари. И това е 1-5 за Левски София. Какъв матч! Сините влизат с много добро настроение в сблъсъка от груповата фаза на лигата на конференциите срещу Хайдук Сплит. Определено ще има настроение в състава на Левски и нашко горе печелиме с резервите, само да отчетем. Стефанов, Фолер, Роналдо, Чочев, Олдър. Пет различни голмайстора в този матч, така че Левски няма утвърден лидер, бих могъл да кажа, макар че Марин Петков май с най-много голове за Левски. Но ще видим какво ще направи Маринчо срещу Хайдук Сплит. Така че този матч може би, ако можем и да го спечелим срещу Хайдук Сплит, ще бъде наистина страхотно. Не знам наистина ли мога да спечелим срещу Хайдук. Много ще бъде хубаво наистина да спечелим. Но със сигурност не трябва да губим. Ако загубим матч срещу Хайдук Сплит, става много тежка групата наистина. Така че задължително Левски трябва да играем много внимателно. Пускаме най-доброто, което имаме. И се надяваме за някакъв добър резултат. Дано Левски да зарадва феновете с... Ако може да е победа, страхотно ще е наистина. Нека да видим Левски срещу Хайдук Сплит. Левски слага на масата най-доброто, с което разполага. Мале, мале, какъв стадион има тия Хайдук Сплит. Първи матч от лигата на конференциите. Левски се изправя с хърватският Хайдук Сплит. Каква хореография само са направили домакините. Левски за най-доброто, което разполага в тази супер тежка група с Астон Вила и Ференц Варош. Много тежко ще бъде, много тежко ще бъде. Левски трябва да покаже, че заслужава да играе на финалите на Лигата на конференциите. А сега ще чуем химна на Лигата на конференциите. Между това не съм сигурен. Това май същия химн на Лига Европа. Мисля, че и на Лига Европа е абсолютно същия химн. Така че Левски ще може да го чуе поне още 5 пъти. Надяваме се, че ще може още 2 да добави към тези 5 пъти. Поне 2. Виждаме сините с черния екип, между другото. За първи път мисля, че ще играем с черния екип. Дали нали ще ни донесе късмет той. Уелтън готов. По-готов от всякога. Сините са във форма, бразилците са във форма. Така че много важен матч наистина. За Левски. Хайдук Сплит не са Астън Вила. Са съвсем различно ще играем срещу Астън Вила. Съвсем по различен начин ще подходим. Обаче Хайдук Сплит ми се струва, че ако играят в българското първенство, дали ще бъдат в тройката? Дали ще могат да минат Левски, Лудогорец и ЦСКА?
и Ботев Боев там, защото Ботев в момента са силни в класирането, съм мисля, на второ място, така че не знам. Но Атанасов, какъв е то с Атанасов, бе, да не е някакъв българин, бе. А единствения футболист, който знам, а всъщност Субашич. Субашич мисля, че беше вратаря на Монако по едно време, така че интересно, интересно наистина ще бъде, виждаме и състава на Левски. На вратата Пламен Андреев, защита Цунами, Димитров, Кордова, Петрис, халфата линия, Краев, Петков, Митков и в атаката естествено Уелтон, Рикардиньо и Роналдо. Токът от нета първи шанс на Левски, сега има втора минута, Левски ще атакува може би. Роналдо, прекрасен пас към Уелтон! Уелтон! Уелтон, защо тара Уелтон! Уелтон! Гол! Левски вкарва! Уелтон бележи! 1-0 за Левски, Уелтон реализира! Първа атака за сините в матча и Уелтън Фари реализира! Пета минута Уелтън вкарва! Левски повежда на Хайдук Сплит! Първи шанс в матча за сините и Уелтън Фари реализира! Левски открива! Какъв пас само на Роналдо към Уелтън! И Уелтън изгледа сам също вратаря, прекрасен изстрел на Уелтън, най-сетне Уелтън бележи и мисля, че това е най-правилният момент, в който той да го направи. А именно матч от груповата фаза на Лигата на конференциите. Левски повежда на Хайдук Сплит и вече по съвсем различен начин ще се развие матча. Едно е да поведеш, друго е те да те поведат. Така че Левски има късмета да поведе в резултат още с първия си шанс. Левски повежда на Хайдук Сплит 1-0, Уелтън Фелипе. Изпусна тук. Изпусна тук нападателя на Хайдук Сплит и това е спасяна на Пламен Андреев. Много е важно Пламен Андреев да се представи на ниво в този матч. Не трябва никакви лесни голове да допуска, цяло никакви голове не трябва да допуска Пламен Андреев. Дано да се справи наистина на вратаря ни, капитана на отбора. Мисля, че Пламен Андреев е с капитански талент, така че дано капитана ни да се представи на ниво в този матч. Шанс за Хайдук Сплит, 18-та минута. Центриране. Рикардиньо сега топка е от Едушан Левски, контратака! Марин Петков! Марин Петков към Уелтън! Уелтън, каква дупка само! Левски хваща на контратака, Хайдук, шанс Уелтън! Уелтън, обръща се подаване! Шанс 2-0 за Левски! Какво направиха Хайдук Сплит 2-0? 21 минута Левски бележи! Марин Петков отново е героя! Марин Петков! 2-0 за Левски! 2-0 за сините! Голяма глупост извърши Хайдук Сплит, загубиха топката от корнер и стана огромна дупка в щитата. И Левски побърза с 2-0, сините поглеждат много смело към трите точки. Рано още да говорим за това, но много важен втори гол за Левски. Марин Петков реализира. Силно представя на Левски наистина. Уелтън ли скандират? Нещо такова ми се причил. Шанс сега за състава на Хайдук Сплита. Грешка тук не трябва да се отпускаме, защото наистина един гол, ако ни върнат, става доста неприятно. Шанс сега обаче за Левски. Уелтън сега трети гол това. Това ще бъде наистина нещо вече голямо. Това ще бъде вече наистина нещо голямо. Уелтън! Уелтън е стъпката, Уелтън! Уелтън подаване на Уелтън! О, какво е шанс! Шанс! Удар! О, какъв пропуск само! Голям пропуск за Левски тук, ако беше станало 3-0, ставаше много страшно! Спасяване! Левски разбира, че Хайдук Сплит не са някакъв непреодолим отбор. Браво на Левски, наистина много силни играят сините последните мачове. О, това е много глупав. Много глупаво премина нападателя на Хайдук и прекрасно спасяване на Пламен Андреев. Браво на Пацо Тигера. Намеси се тук страхотно. Топката тиеше точно под градата, така че Пламен Андреев се намеса. Доста важна намеса наистина. ЦСКА прави 1-1 с Рома за момента на полувремето. Астън Вила и Ференцварош 1-1. Възможно сега там Уелтън. Удар на Уелтън. Намеса на Субашич. О, каква грешка само. Хайдук просто играе много слабо в този матч. Марин Петков! Марин Петков! Спасяване на вратаря на Хайдук Сплит Субашич. Имах притеснение за този матч наистина. Тъй като сините не играеха особено добре в матч срещу Спартак Варна и с ЦСКА 1948, но вече наистина съм малко по-спокоен. Краев решава да стреля! Какъв изстрел само на Краев! Левски наистина тотално надиграва Хайдук Сплит като гост. Супер наистина е това. И дано наистина Хайдук Сплит да
и измъкват някакви точки от Ференц Варош. Не знам какво очакваме истина от Ференц Варош. Кой ще влезе? Не, не, не. Няма да е край в край в игра. Окей, Митков преди малко с доста голяма неточност истории. Чочев ще влезе в игра и Келиан Вандеркап на място на Кристиан Димитров. И мисли, че да, в дефанзивен план само ще запазим нещата за момента. Левски наистина трябва да запази резултат такъв какъвто е. 20 минути трябва да оцелят още сините, за да спечелят 3 безценни точки. Шанс обаче за Хайдук Сплит. Натискат сега харватите. Няма друг избор. Шанс, от това беше страхотна атака тук. И Левски оцелява. Подаването тук беше страхотно. Топката е за Марин Петков. Сега към Уелтън отива паса. Уелтън. Добре, че беше този наистина бърз гол за Левски. О, това е фал! Фал за Левски. Добре, че наистина беше това бързо попадение за сините в петата минута, защото наистина не знам какво ще стане, ако не бяхме вкарали бърз гол. Матч наистина съвсем различно тръгна за Хайдук след това попадение. Дали тук Роналдо може да засие топката? Роналдо! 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 Спасяване! Пропуск за Левски! Страхотен изстрел тук на Роналдо. Май беше неточен удар. Да, неточен беше, но все пак корнер. Това трябва да е край на матча. Край на матча трябва да свири съдята. Прекрасен шпагат! Топката трябва да бъде изчистена. Край на матча! Сините печелят с 0 на 2! Мощни усвиркване от трибуните! Много стоящата агитка избухва, защото Левски успява да спечели! Супер важна победа си с 0 на 2 над Хайдук Сплит. Добре, че вкарахме този бърз гол, наистина съвсем различен матч щяхме да наблюдаваме иначе. И Левски успя да намери победата. 0 на 2, Марин Петков с гол, Уелтън с гол и доволни са определено сините привърженици. Много е важно сега обаче как са завършили Астън Вила и Ференц Варош. Дано Астън Вила да са били, човек. Защото иначе става много тежко. Yes, Астън Вила бие! Астън Вила бие, Рома успява да бие ЦСКА. И Левски и Астън Вила са по 3 точки. Левски даже ми се струва, че ще са първи в групата сега. Тъй като 2 гола разлика за сините, 1 за Астън Вила. Така че голата разлика на Левски е по-добра от тази на Астън Вила след първия матч. Така че Левски застава на първа позиция ми се струва в групата. Така че следващият епизод и предстоят много интересни матчове. Ще започнем с домакинство на Славия, след което има матч за купата на България срещу ЦСКА 1948 и след това имаме гостуване на Хебър преди супер големият ни матч срещу Астън Вила, домакинство на Астън Вила, и след матча с Астън Вила ще имаме домакинство на Лудогорец. Много интересен епизод ни предстои. Дали не можем да завършим следващия епизод първи в класирането? На една точка сме от Лудогорец, така че ако успеем да ги биеме като домакин, новия матч наистина огромен матч с Астън Вила. Много интересен епизод ни предстои, така че Левски наистина ще е много интересно какво ще направи в следващите матчове. Значи за хора, палец нагоре, абонирайте се канал с камбанка, за да не пропуснете следващия епизод на кариерата ни с Левски. Кажа за хора, това е с това видео, аз бях Манислав, виждане и до следващия път. We are dreaming in the dark. We are nothing more than dust.